нашия дом винаги е имало много отношение към изкуството. Къщата беше пълна с книги, албуми на художници, грамофонни плочи. И предполагам, че това по някакъв начин е развило в мен отношение към визуалната култура и разбира се, на онези ранни години човек се впечатлява най-вече от прецизната работа на старите майстори, тяхното умение да пресъздадат състояния, характери, портрети. На мен така ми се случи, че не съм бил в художествената академия. Ходил съм на курсове, разбира се, там съм придобил някаква рисувална култура. Експериментирах с различни техники, различни стилове. Същевременно дойдоха промените и света на изкуството стана доста по-свободен и нерегулиран. В едно свое есе Хайдегер казва, че същината на изкуството е свободата. Човек трябва да може в своето изкуство да бъде максимално свободен. Включително да бъде свободен да нарушава конвенцията на изобразителния език, защото изобразителният език, като всеки език, е една конвенция. В съвременното изкуство, разбира се, вече този език може да бъде доста свободно преформулиран, нарушаван и така нататък. Отделно един творец трябва да има свободата да се занимава с проблемите, които го интересуват, да не се страхува да ги посочи. Специално за моите работи, по принцип аз имам такава нагласа, се опитвам да гледам на тях от гледна точка на вечността, т.е. извън времето и дори условно бих казал извън пространство. Да, разбира се, много хора са ми казвали така, че в картините ми много силно се усеща пространство, но това не е някакво конкретно пространство, а то е тотално абстрактно. То служи просто като мизансцен за някакви, да кажем, психологични процеси, които са извън времето и пространството, толкова доколкото се повтарят през времето устойчиво и в този смисъл те надскачат стандартния период на човешкия живот, а дори и на дадена историческа епоха. Аз съм убеден, че когато нещо привлича нашето внимание, това се случва, защото то кореспондира с нещо вътре в нас. Доколкото си спомням, това е улица в Оксфорд. В дъното на улицата има един комин, който е комин на бирена фабрика, която се е намирала там, пред която е седнал един мъж, но в картината той е изобразен само като силует и гледа пред себе си. За мен това е една асоциация с онези моменти, в които човек се докосва по някакъв начин до безкрая, до безкрайното в себе си, чрез което се докосва и до безкрайното в космоса и света въобще. Често се опитвам да търся паралели с митични разкази, архетипи, герои, защото те са наистина един, така бих казал, много утвърден език, който всички разбираме. Разбира се, че културата е една форма на дипломация. Финна, деликатна, ненатраплива, но тя показва всъщност на хората, които се интересуват, какво се случва в обществото, което е произвело тази културни продукти. Общото ми впечатление е, че изкуството става все по-освободено и съответно много разнообразно. Тази форма на общуване през диалога вероятно преминава нещо, което е жизнено важно за психиката на човека. Нали? Той постоянно има нужда да се отрази през нещо, през някакъв обект или през събеседник. Разширяването на картината на един човек за света и за хората
винаги се отразява добре и на неговата работа и на неговото общуване.